Che parole? Кой платка? Я не кой платка. Сейчас. Хайде, събирайте се. Чудесната радост. Ще да снимаш. Аз ще трябваш да я познавам, ама да се познавам. Мимо, дай да излезем малко да се починем май там. Да, и там ще снимаме. Ден да. Чаото се Без че другите чакат. Хайде за християни. Хайде бе, чакай бе. Чакай стига. Тя ще ти. Не съм Митко, не съм чакал. Той къде е чечо Павло? Чакай часа. Вижте го издава. И всички. С младенеца двамата като идват. Ай, много хора. Айде. Павло бе, къде са? Идат бе. Идва сюда. Това не е за Вие да ще вземеш. Момчета, момчета.
Ей, сега идваме. Къде е Веско? Почваме. Къде да? Айде, младенчо, давай, тате. Дивиш го, татко, че с него да хвани. Ай, час, чанки. Криско, хапна ли бомбони? Вкусно ли беше? Бомбони? Я да го снимам него. Я се усмихни. Айде с мама цу. Я се съберете. Я се съберете, младенчо, айде до Криско. Айде Иван, айде и Неда. Айде, я се съберете, хванете се за ръчички. Така, ето ги. Ето ги юнаците. Я се хванете всички си. Айде и Неда. Първи номер, да дигни ръката. Айде, я полю, да. Юнаци. Айде, стига. Айде да ходим. Поискай си. Съм чеха плача. Оставих ти такова. Айде, кръсница. Кръсника. Кажи, помахай на камерата. Не, това са така кофтата. Няма да те закарам. Сега и вода нямаш да знам. Чистито, чистито. То това е... Но не мерси вече. Здрави. Той къстин ли? Малки. Къстин ли? Къщак си? Кога? Тъма, значи горе-долу. Навина годинката наведнъж. Ривали? Ривали той? Не, изобщо. Ба. Него съблява, него чисто гол. Ма те не... Значи Пловдив като такова ги обличат. Младен го обличат. Да, в момента да. И него, не. Са бързо заради сватба. Той, да. Няма нищо. Да. Те не са записали. Те сега трябва да минем, къде трябва да вземем това свидетелството, да. Чакай. Значи ако се събира всички, че е Сега ще се върнем, ще ги вземем. Папа за предната и да говори. Крисито си мислеше солети, това. Свещите за солети. Така ли? Много пъти посягаш. Викам, мале, то беше по обяд, и викам, той е гладен. Там едно главче. Я лака тук. Айде, лака. Витко, кой ще чака да вземе Тя свидетелство? ще вземем, бе. Нека да сега ще идем. Мисля, някой чака ли там? Дай да й сложим фибата и елачка кръсницата да на заснемат с кръсницата. Дай ми фибата. Розова принцеса! Тя става. Ето я. Ето ги. Да се зарадваш. Къде е тати? Виж какво държи там. Ето ги, да. Виж едно бебе. Виж има бебе и свещичко с огън. Рев, тая мома рев. Защото Миха кръщеник, Миха и кръщеник. Помниш ли, че ми говоривах си каже света? Да, това е водата. Тук така паха, ето го Ето където чети. Прикъсва. Грете това, ти говори с кръстата? Не. Видя ли как чета? Аз по принцип Добре, на младен горе къде ще Не го казаха, да, за първ път. Викам, дали ще може да го видите. Викам, дали не става български. Нещо ма та. Ще чета, защото знамът на Криси. Браво, отличничка. А кръщеното кога ще ви? Сега ще ги напишат казаха и никой не чака. И според мен никой не знае, че трябва да вземем кръщеното, но това е една друга тема. Как аз знам, нали? Хубаво да е. Само, че не беше готово написано, защото те бързат за това. Да, и сега трябва по някакъв... Не, те са кажа нещо имената, те са си Дай готови. ние да го подпишем. Казаха да изчакаме. Аз чакам, някой отишъл ли там да чакам? Никой не е отишъл и сега ще да... Аз все така. Аз знам, че ще се чете.
Викам на Кристови, какво ще правим, мама? Не. Половина, на половина разделена. На такива старобългарски, там, какви са? И другото е нашите. И Кристо, ела да тълбоим и да четеш, бе, мама? Като четеш, вика приказки, мога ли да Айде. Аз викам, можем. Айде да спивам да мога да... Дай да обоим Дани да може да тичка и да играе. Айде да с нагретка ще го облечем, а как е сега в ресторанта ще я привлека? Защо аз питам не? Дани, С другите викам на Мария. Християнче. Говорим за пердето.